Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли в поредната доза адреналин. Всеки петък в моят YouTube канал с поредната доза гледам кратки страшни филми. Преди да започна обаче, искам да ви пожелая прекрасен Великден, да сте живи и здрави и вие, любимите ви хора, да си прекарате един мега як празник. Сега, виждам, че коментарите, които, тъй като винаги се ръководим от вашите предложения, които са най-лайквани, са тагваници от предния епизод. Затова мисля малко да скролнем надолу и да видим какво става. Тук. Уоу, Християн Вълчев е преспамил малко. Така, топа на кека, брат лека. Я да видим това какво е. Уоу, това защо почва от първата минута. Я да видим. Какво е това? Maps се казва. То си гледа какво в Google Maps. Помня като отвориха Google Maps как си гледахме блока, ама това е вече Street View. Говоря още в началото. Какво видя? Do not go to this location. Това е в някакъв Reddit. Уши. Какво има гащи на тоя локейшн? Какво изгледаше? Това е някакъв кадър от The Forest ли? Е, това са някакви бебета. Някакви кукли ли са? Уф, аз не знам защо аз вече настръхнах. Какви са тия бебета? Оу, някакъв черен изверг. Който ни шепне. А вижте го как всичко друго е някакво замазано. Обаче изрода беше някакъв HD. 4K е вече новата мета. Сега това дали няма се появи от тях с тия бебета. Си изсипеме. Опак ли ще ходим там? А или сега просто си търси някакво рано място и то ще се появява. Черния свингстер. Там е, нали? Знам, бате, знам. Знаех си. И се чуят някакви... Ето. Маква! Кой е това? То сянката му е... Оу, шит! То вече е у вас, маняк. Време е да извадим помпата на баща ти. От мазето, от мазата. И някакво мини се търчи, мъничко. Защото то черния, като дойде брат, няма да ти е толкова спокойно. Тая пъпка на дясната ти буза няма да те спаси. Добре, бе. Ууу, чакай, бе, бате. Тук е човечеца, бе. Добре, бе. Сега няма ли се чуя? И да не ти се пръсне сърцето, маняк. И сега ще ръката на тоя ще му затвори лаптопа на пръстите. И се насереш. И някакво око се вижда горе в лева. Обаче изведнъж всичко се оправи. Аз ти казвам, братле, вземи нещо. Някаква граната. За всеки случай. Автомат. Или му пиши на тоя. Кой си ти, бе? Do not go to your home. Кво? Е, аз съм си в нас, как да не... Аз вече съм тука. То всеки път. Това е някаква скрита реклама на Google Maps ли е тук? Не мога да разбера. Шит. Фото е пред вас. Или вече е у вас. Да, аре, бе. Пак не е тук.
си призная, че това беше някакво слабо. Или ай, това го филмира. Кой ръмжи, бе? Ай, затова си взимаш сатърче. О! То ака ли, бе? Ми подай му туалетна хартия, бе, ма някак си яка до вратата ти. Леле, са това ще стане и ще е някакъв свинариум. Братленце, няма ли да предприемеме нещо или просто ще седим и ще се насираме? В смисъл има два варианта. Тичаме и крещиме като малко момиченце или вадиме някакъв танк. Исти звуци, бе. Това ли беше? Maps. Някаква скрита реклама на Google Maps имаше тук. Добре. Така. Баце, това е топа на страшното. Велико е. Гледай до самия край. Тук дали няма някакъв спойлер. Ево. Добре, я да видиме. Фин. Оф, с тия Крип ТВ. Не съм им много фен. Но дайте да видим. А, това е със тая феята на зъбките ли е това? Някаква. А ти какви си някакви шведа, някаква шведка ли е тази? Абуела? Баба ти. Диме. Не ме паги ла лу, пор фавор. И си не опуелфи а визитарме сам. Някакви испански. Dice que el hada vendrá esa noche por mí. Pues dile a San que venga a dormir contigo también. Anda, que mañana tienes cole. No puedes estar todas las noches igual. Es por mi diente, abuela. No me hagas esto. Tengo miedo. Abuela, por favor, no te vayas. Es verdad, te despides при баба ти, ако толку ти притесня. Estoy. Не знам защо, като малък. Като малък не съм имал някакви притеснения от някакви чудовищни свинкстери. Като че ли сега повече бих имал възможност да имам. Тя тава само самата баба ме притесня. А камо ли ако има някой там за дрехите. Добре, стани си светни лампата, маняче. Що ме толкова филм? Къде отиваш, бе? Ето, момчето, сега ще извади пистолет. А, Фенер, добре. Начало е някакво. Начало е. Само гледай да го изпуснеш, ме. Оса ще има нещо със светкане и угасване, сигурно. И ще има някакъв... На третото светкане ще има кон там. В дрехите. Това е Сикс. От Little Nightmares с гръб. Не, де е блъска? Под леглото ли е свинкстера? И какво пуска някакви яйца? Великденско нещо. Снасяше. Бате, как па нема? Ако има някакъв свинкстер зад мене, как па нема да погледна отдолу? Бих погледнал отдолу само с базук. Добре, нали видя, че се качва при тебе в леглото? А вижте, това баш изглежда като Сикс. Той рисува Сикс от Little Nightmares. Нещо жълто ще се появи най-вероятно някъде. Какво има там, бе?
Или това се бои от нещо? Още един свингстер ли има? Добре. Фасада не видим няма. Идва бабата, примерно, сега с автомат. Какво правим тук? Добре, ама как така се случват всичките тия неща и той примерно не крещи и не тича към баба си? И как от леглото сме под леглото, зад леглото, над леглото? Да не сме с някакви тежки картечници, примерно, упаковани в някакъв бункер. Добре, братлен, се стани и си тръгни от тази стая, разбираш? Не се занимай с тия фенери. Защото сега някой ще ти го вземе тоя фенер, още преди си го питнал и ще се насереме тук всички. Не ми пипите фенера, тоя фенера съм дал 200 лева за него. Оу, шит, има някакъв свинари. Бабо Ленче, подай помпата. Той ефект с включването и изгасването на фенера е доста добър. А, то светна всичко, е? Що светна? Бабата ли влезна? И са бабата ще е бабата от бабата на бабата. Сам. Шит, има някой в леглото с тебе, маняк. Време се търчите да има коец. И сега като го свали това, това ще... И тук в помпата, пат. Всичко е наред. Хада ли, бе? Добре, това беше добро от крипти. Признавам. Ебо на Светослав. Според мен ще ти хареса. Какво значи 3.57? Може би е толкова дълго. Добре, първо, второ. Мерси, братле. А аз наистина ви помолих да казвате да. О, The Rake. Аз съм играл между другото игра, която се казва The Rake. Благодаря много, между другото, че обръщате внимание, че ви казах, ако може да казвате. Защо е толкова тихо? Много е тихо, чакайте, аз мога да намаля малко. Ох, извинявайте, мога да ви усиля на вас малко. Мога и аз да се усиля малко. Но все пак е малко тихо. Как се казваш? А, The Rake. The Rake по принцип мисля, че е някакво чудовище. Което го има явно в някакви приказки ли? Защото съм играл някакви игри, съм гледал някакви такива неща и се изглежда по един тип горе-долу. Сега ще видим тук как са го пресъздали. Добре, сега звука е окей. Май. Ти ли пусна водата? Бате ме, оу, шит, да, точно някакво такова е. Между другото ми се стори се едно с фенер, цъкна дистанционното. Много приятно, машини, много яки неща си прекарваме заедно. Адреналина е интересно нещо. Хем, тешо бе, хем ти интересно, бате. Сега тоя свингстер спи до тебе, мацка. Оу, шит. Да, точно така изглежда между другото.
Какво виката? Мъже има няма. А той мъже и някакви части от него липсват. Трябва да си признаваме, че CGI е доста добър. А така! Дай му една възглавница на той! Е, това си вика сериозна жена. Много ме кефи, бе. Чакай малко да намаля, май, че стана повече. Това е, вижте, тази жена. Мъжа и е на парчета. Обаче тя директно атак. За сглавница. Колко върти има то в тази стая? Добре, това не беше лошо. Мисъл беше кратко и забъркано. Първо, второ. Така, Митко Тихов. Да, да видим. Или да скочим някъде. Наистина е добро. Добре, Габриел Попов ни... Да му се доверим ли? Sit beside me. О, това ми хареса как звучи. Добре, добре. Днеска сме топ. Днеска имаме силен старт. Предната седмица не бях толкова доволен. А защо? Тук вижте как редовете са едно, тук изнъж има 4, тук 2-2-2 и тук последните са някакви други. Прави ли впечатление, че нещо е едно и нагоре са някакви други? Както е. Аз цъкам много игри. Няма се че. Бат, не че обичам и хода много често на кино. Ама бих направил едно кино и с тия пандемии не мога да направим нищо. Ооо, имаме някакво духче, което докосва седалки. А тя е някаква служителка от киното, която е дошла да почисти. Оф, много тъпо ми става между другото в кината, като видя как някакви хора си разсипват пуканките и изобщо не им пука. А, виж, тя е подготвена много ясно, бе. Плесни го, то не видим изрод. Сега ще се удари сигурно в нещо. Не. Та мацка изглежда се едно има опит. Такава. Готова съм за тази ситуация. Чакай, това ще намаля малко сега всъщност, защото това видео е с нормален звук. Аз ви усилих звуците. Хареса ми тия решителни жени. И предната беше някаква решителна. Да, е мечка страх, мене не е и будуваш с парцала. По-скоро с метлата. Не ми дърпай парцала, бе. Ти звуци са? Що си затваряме очите? Мацка ти беше толкова решителна. Тя изглежда... Ти стия ръки, бе, изрод! Тя изглежда сякаш знае за какво става, просто не изглежда някак си естествено оплашена. Изглежда сякаш тук има нещо и... Оу, шит. Това е дядо ти Иван, бе. Сега няма да го има, естествено. Дядо ти Иван опакован в някаква мумийска униформа беше това. Дядо ти Иван мумията. Добре, добре, сменихме и тука някой друг гъщук.
Майко, да те питам, познаваш някой българин, който превежда анимета? Не, баци. Това филмче е 9 минути, баци, трябва да дезинфектирам гащите. Добре, 20 минути вече гледаме. Мисля, че можем да си позволим 9 минути. Манекен. Между другото, в страшните игри има толкова много манекени и толкова много използват някакви такива неща. Като че ли в страшните филми обаче не се случва толкова често. Да видим. Той е спечелил някаква награда този филм. Тя нещо шие тази мацка, ама защо не виждаме шевната машина? Обода се, нали? Това винаги... Едно време съм гледал и баба ми и майка ми, като шият някакви неща. At least you don't have to worry about stuff like this, huh? Да, манекена, няма проблем. Винаги това ми е било някакво страшно напрежение, как не се забождат на това. Да, е някакво супер слаби. А телефона до сега се чуваш само някъде зад нея. Yes, I'm still here. No, you don't have to worry about that one. It's almost done. No, it's all... I can just do it. Come on, it's... Yeah, of course. Because I want to be here all night. Another long night. Lisa, have you for company now? Тя си говори с този манекен, ама сега като й отговори, от тя това с някакви хапчета за да не спи. Сега манекена като ти проговори, тогава ще ти трябват хапчета за против насиране. Това много път съм чувал, че някакви чужденци пият някакви кофеинови хапчета или някакви такива, какви си я глупости? Тоест тя бачка в някакъв като театър. Опа. Манекена такъв отговор. Само няма го държа това. Окей. Much better. Won't come off now. Even matches your little dress. Нещо ще стане с тия балончета. О, ние го виждаме в огледалото. Добре, това е хубаво, мога да го следим, да не пръцва нещо. Тайно. Я видим колко часа. Със сега ще за часовника и ще е 1:15, примерно. Не го виждам часовника. Очевидно тя прекарала много време тук. Рокли, мокли. Не, е лъж тази рокля. Мисля си облика. Много е странно човек, който шие да е такъв разсеян и да бута някакви неща и да се събаря. Защото според мен, за да си шивач, трябва да си много прецизен. Но това са разсъжденията на мистер No Thanks, който е слабист. Изглежда се... Погледай, казваш се едно, иска ми се някой ден аз да се кача на тази сцена, а не да правя само дрехите, които обличат актьорите. Дали беше това наистина идеята? Оу! Чу ли как балончетата? Чухте ли как се... What the fuck?
Starring Jessica Lee, directed by John Miller. Що го късна е това? Това е това напрежение. Книгите да по-рано буднахме. Се намира изведнъж. Уоу, манекена го няма. Ма тя в някакво изцяло друго помещение. Ти си телепортирали някъде на мацка? Костюм департмент. Доста приятно филмче до момента. Не е някакво страшно, ми е интересно определено какво ще стане. Билдва постепенно атмосферата. Дано да е качествено до края. И мине се, не мине някой ходи, бати. Манекен, манекенско ми. Ма, защо не ни показват какво виждате? Да, тя ми е... Оу! Казах ви аз, че прочетох правилно, че тя иска да е на сцената. Филмираш се, мацка. Така сега се вика в момента. Всичко е в главата ми. Бла-бла-бла. Тук какво ми е някаква накъсана... От тази рок ли е накъсана? Нарязана по-скоро. Тук изглежда се едно мацка има някакво заболяване, не че има някакъв свингстер. Поне на мен така ми изглежда. Някакви раздвоения на личността при мен. Не мога да се тръгна. Кой идва, бе? Ой, сега сигурно с премигването ще се приближава. Добре, явно тази врата не се отвори. Пробай нещо друго. Идва, идва. Но е някакъв манекен, мацка. Молец. Целуни го това манекен и му кажи, чезе тука, бе, изрод мръсен. Тя какво просто спи? А, вижте, книгите обаче са съборени. Но му липса на тоя синята кърпа. What? Кво стана? Аз ли нещо не разбрах? What? Им чуш, че имаше някакъв подсмисъл, искаше да ни кажете тук с тия кадри. Но да, вижте, това си е наред, но нея няма и няма... А тук в каста всъщност пише ли нещо, чакайте? Къде почна каста? Джесика, я? Не виждам нищо. Джеси Лилит. Тоест, това все пак е нейната роля, така ли? Разтълкувайте, не знам. Така... Остави го за накрая. А, не, не, части от филми. Това па е 17 минути.
Бац, това е много страшно да знаеш. Да, ви не. Въпреки, че ще е по-хубаво, ако пишеш една... А това е някакво 4 към 3. Мале, тук са някакви свинщини с някакви паранорма. А това да не е от филма! Това не е от филма Paranormal Activity. Изгледай това, коце. Много е важно да не пускаме нищо от филми машини, защото ще ни пръснат. Защото ще ни пръснат от авторските права. Затова избягвам. Дайте да видим това. Много приятно, някаква къщичка някъде, някакво огънче, каминка. То си почесва секси мустака. Има някакво сметало. Аз както гледам, вие сте само двамата, така че. Говори. Има някакъв друг там. Не е правилно. Last night. Се насрах. A man visited me in this house. But I can't remember what he looks like. Не как така, толкова се не беше натрескан. All day I've been trying to figure out if it was a dream or... Real. But I'm positive that it wasn't. И какво? Remember anything else? Фу, това гигантско сметало. От тя сега си спомня ли какво? О, добре, добре, добре. Това е доста приятно до момента също. То предния манекен очаквах по някакъв друг начин да свърши. Но може би аз нещо не разтълкувах правилно на нещата. He said he was very popular. Sounds like a dream. No, добре, бе, какъв е то третия човек там, който стои и просто ги ви наблюда? Изгорелия чичо. Не, а ходим да го видим, щом ще се крие там тази нощ. He said he was gonna get you, Jim. You specifically. And that I would watch. Та къща ми е много голяма, много бих искал да имам някаква къща някъде в планината с каминка и с... Какво става? Какъв е, защото никой нищо не казва за човека с брадата и шапката. Я видим сега на този коридор ще има ли някой, защото тя нали точно това каза, че ти ще гледаш. А, те проверяват. Той каза, ние проверихме цялата къща, т.е. те най-вероятно, това не е тяхната къща, ами са дошли сега там или какво. Опа, някакви шалтерчета, затова са някакви бушони, май. Сега ще изгасне точица. Опа, някой идва. А къде е он е пич с шапката? Викни го да отворите заедно с някакви оръжия.
Какъв е това? Какво е това? Дефектният тип. Давам ти идея, следващите страшни клипчета ги оценяваш на 10, колко ти харесаха и така нататък. Това е 2 минути, това е 5 минути. Но е по-добро, защото е first person и си заслужава. Имаме ли 5 минути? Айде, дано Данчо Стоев не ни подведе с това, това може би ще е последното. Да, може да ги оценявам от другия път, примерно. И защо това почва от 1.40? А може би, защото те дават линкове с от определено време машините. Той може би има предвид, че е такова заснето, все едно е любителско. Това предното не ми хареса. Ако ме питате... Да, това наистина е все едно е first person. Очаквах нещо малко по-различно. Спящия с книги ли, бат? Каква е тази жена там, бе? А, така, гледай, там имаше някакъв свинариум. Такъв някакъв. Там ли си, Лело? Интересно сега, ако погледне в огледалото, а? Каква беше тази, Леля? Бата пак някаква къщичка. Или, не знам дали е къща, но така ми изглежда също. Може би просто ми се иска да... Това е някакъв тинейджер. Мене това ми беше хладилник. Нещо за пиене и сосове. Кой си слага лед в бирата? О, ето е леле ти, бе. Чай сега, той си сипа лед и бира в чашата. Оу! Какви си клечки, бе? И след това пил чешето обаче, това беше по-интересният момент. Old school лампите ли, бе? Газовите лампи. Бензинови, газови, нещо такова. Добре, чакай сега, какво тебе ти трябваше да запазиш, запалиш газовата лампа, за да си извадиш фенера? Има някакви дупки в сценария. Но ефекта с тоя first person е яко определено.
Благодаря ти. Баба ти Елена е всъщност чичо ти Иван с перука и грим. Ето бе, бате, това е сериозен човек. Насираш се и изчезваш. Фащаш си колата и си тръгваш. Това е единия вариант. Другия вариант е и убиваш. О, той сега ще е на задната сила. Що караме на дълги, бе? Това е тази жена, бе. Добре, това между другото беше някакво ниско бюджетно такова, но беше готино. А може би минусът му беше, че не трябваше да го показва толкова близко този пич и щеше да си личи, че не е толкова фейк той, че е някакъв гримиран. В началото, като се виждаше съвсем малко, беше по-готино. Еми добре, машини, това е всичко от мен поредния петък с кратки страшни филми. Имаше по-яки, имаше не чак толкова яки. Продължавайте обаче да споделяте вашите предложения за такива клипчета да гледаме. Ако не съм изгледал вашето видео, направо си копирайте коментара от предното видео и го песнете сега тук долу. Благодаря много на всички, които дават предложения, но си извинявам. Сигурен съм, че има някакви уникални неща, но естествено не мога да видим всичко и не мога да нацеля кои са най-яките. Ако вие, примерно, гледате предложенията, защото това също е вариант, цъкайте по едно лайкче на тях, за да могат да излезнат по-отгоре. Ще е по-яко. И така, отново, както започнах видеото, пожелавам ви прекрасни празници, машини. Желая ви всичко най-хубаво. Огромни благодарности за това, че бяхте тук с мен и сменихме някой друг чифт гащи. Ако сте се изкефили, не забравяйте да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесал. И ще се видим отново с кратките страшни филми другия петък вечер. Чао-чао от мен. Всичко най-добро.